Право. Ето ме име, един канал Генчо. Днес ще оправяме това цяло село. Ще видим къде има проблеми и ще го оправим. Добре. Сега почваме да го правим хубаво. Първата забележка, защо има кал тук. Добре. Тук има дърво, защо има 3 дървета тук? Но не е грешка, просто ще събера това дърво, за да... Хляб, много хляб, който този хляб ще ми трябва, за да не умра, да се нахраня, Добре. Так, тика също, ще си хапна го. Махна съм гладен. Добре, сега правим така, това, което не ми трябва, да стои тук и та кирка, по принцип не ми трябва. Добре, сега това трябва да го щупим. Добре. Съм хора. И добре, сега продължаваме с управлението на къщите. Добре. Както видях. Ето тук ще го оставим това, за да не взимаме цените. Това си тяхно, така ще трябва да затворим. Тази къща нещо липсва ли да изслагам? Ти даже има златно краватче, бъдя. Нещо не липсва на къща. Добре. Имаме тавца. Трябва да ги хора. Съжалявам. Сега тези убийства. Трябва ми слама. И ми се точно тук пара. Това хора, ето сега си влизаме до къщата, за да оставим хлябът. Ето 9 хляб, аз имам още 6, 15. Имам това дърво, 4 кал. Мисля, че вече оправихме тази част. Да, тази част не оправихме. Сега отиваме да оправим ето това голямото. Кулата да оправим на селото. Да видим какво има да оправяме. Тук нищо. Качваме се нагоре. Естествено, тези кули по принцип нищо не ми трябва. Да, тук нищо не ми трябва. Там горе какво да ти трябва, съм ти вали. Добре, излизам. Затварям вратата като примерно. Чухте ли го това? Я пък? Това много яко взима силно. Да, не, мато трябва да е за центъра. Добре, тук стои това. Хора, искам само да ви кажа нещо. Тези кокошки, много мразя кокошките, поради една причина, защото един път в тази къща си стоя и оправям, защото тя беше цялата почупена. Не знам защо. Как са влезнали тези кокошки? Не влиза още една. Аз се чудя как стана тази работа и влиза още. И аз се ядосах и пък я забия. Отпред като гледам има още 2 кошки и да. Че ще стане много гадно. Че ще стане... Да, не.
се... Добре, сега този върна. Хора. Хора, берите. Да бегаме, хора. Тези кошки не правят. Съзнам да дитя. Берете, бе. Хил. Хора, трябва да намеря още. Този. Помощ! Помощ, хора! Кукушките ме преследват. Айде, тук може да има. Сега. Няма семена. Трябва да семена. Да храна кукушките. Си правя деца. Хора, направих това село. Ето, хора, тиваме. Ето. Това ще привлече едната кокошка. Елате пиленицата. Една. И трябва да нахрани тая. Ето как се случва. Още едно направиха. Не. Хора ви. Разях експида. Значи, те кокошки не спират. Това ако им дам 10 например такива, ще направят 10 деца. Това. И мисля това от мен, хора. Надявам се клипа да ви харесал. Лайкнете, сабскрайбнете се. Последвайте TLBG. Не, както казах TLBG и видях ли тази какво канал, нищо. Последвайте го. Искам да видя, че ще стигнат поне 35 последователя. Това от мен. Надявам се какво да ви е харесал. И да. Кален GG и TLBG. Трябва да ги последвате задължително. Те ми помогнаха да стигнат 5 последователя. И това от мен. Чао!